Септември Меланхолия Нощите все още бяха относително топли. Не толкова топли, колкото бяха до този момент, но все още бяха безапелационно прекрасни за разходки. Петъчните вечери някак си оставаха последния момент, в който кралицата и краля можеха да прекарат някакво тяхно си време. Затова за трета поредна, именно петъчна вечер, те се разхождаха из големия спящ град. Разходката им обаче идваше с настроение много по-различно от това, което първите им моменти заедно носеха. Всичко беше наред, но беше наред по по-особен начин. Изпепеляващите мигове на първите срещи бяха отминали и сега дадени битови проблеми обременяваха обстановката с присъствието си. Въпреки това, нощната разходка бе толкова красива, топла и спокойна, че двамата бяха извървели вече хиляди стъпки прегърнати и унесени в разговори, които ги вълнуваха. Беше приказно как можеха да си говорят всеки ден с часове, да разискват всякакви теми, да планират, да се мотивират взаимно, да се успокояват един друг, когато имат нужда. Но нещо с буря беше различно в последните дни. Сякаш се беше заключила в себе си повече от всякога. На този етап краля по никакъв начин не обръщаше сериозно внимание на това, освен че се опитваше да я разведрява и подкрепя по всички начини, които откриваше за адекватни. Тази вечер обаче, след поредната разнищена тема, сякаш от нищото, неговата кралица изпадна в място, което беше непознато за него. Престана да говори, свали ръката си от гърба му и сякаш потъна в мисли, които не искаше да сподели. За пръв път в последните девет месеца краля се разтревожи за своята любима истински. Той беше готов да направи всичко, за да се почувства тя по-добре и винаги беше отворен към това да й подаде ръка, без значение колко има нужда тя от него. В случая тази ръка бяха думите. Какво ти има съкровище, мое? Не приемам нищо за отговор. На които искрено очакваш отговора нищо. Боря се оплакваше само за древните неща. Типично по женски очакваше, че значимите проблеми ще бъдат прочетени между редовете. Това обаче не се случи и тя отговори неочаквано. Чувствам се депресирана напоследък. Трудно ми е да се справя с някои неща. Иска ми се да бъда по-силна от това, но се оказва по-сложно, отколкото очаквах. Не искам да ти споделям, защото не ми е удобно, но наистина бих искала да поговорим за нещо. Сърцето на краля започна да бие силно. Истината е, че напоследък не се справя много добре с това да живея с теб на толкова малко място. Ти работиш от вкъщи и работиш вечер. Така че когато аз се прибера, никога не мога да отпочина. Когато ти приключиш своите си неща, за мен почти не остава време. Преди да се хвана на тази работа ни беше толкова лесно. Можехме да бъдем заедно по цял ден, когато имаш време, а дори когато нямаше, можех да бъда около теб. Тогава не ми пречеше, особено когато можех да играя на компютъра си до теб, но откакто работя ми става все по-трудно. Това ме натежава. Не знам какво трябва да направя. Тревогите на краля обаче отказваха да се разсеят. Той чувстваше, че нещата не са точно така, както му се представяха в този момент. Отнема повече време, отколкото му се искаше, за да формулира правилния отговор, защото две много специфични концепции се въртяха в главата му. От една страна знаеше, че каквото и да става, трябва да подкрепи своята кралица. Но от друга страна се чувстваше длъжен да поведе диалога от тук нататък по такъв начин, че да открие дали това, от което се страхуваше, беше истина. Миналото на краля бе опитомено, а определени вредни навици продължаваха да преследват буря в началото на познанството им. А разочарованието пък от друга страна все още правеше нощите трудни за заспиване. А следващите думи щяха да бъдат от изключително голямо значение и той много ясно съзнаваше това. Малкият замък, в който двамата живееха с придворните си лъвове, беше сякаш най-древното от всичко. Любов моя, аз също си и мисля това напоследък. Графиците ни се разминават, но пък в крайна сметка винаги имаме другия до себе си. Благодарен съм, че в момента ми споделяш това, за да можем да помислим внимателно и да открием най-правилното решение, когато става дума за неперманентно решение. Мисля, че в крайен случай ще се наложи да минем през някакво временно стъпало. Но дори да решим да го направим по този начин, съм сигурен, че всичко ще си заслужава накрая, когато му теглим чертата и го измерим. Не искам да се чувстваш тъжно от такива дреболии, които много лесно могат да бъдат разнищени. Крайна сметка, нито ни е толкова тясно, нито живеем зле, така че предполагам, може да бъде много по-зле по много по-сериозни начини. Виж колко си красива тази нощ, тази разкошна рокля. Нямаш моралното право да бъдеш меланхолична. Аз също страдам за края на лятото, но знам, че скоро пак ще бъде пролет и използвам тази част на годината да си спомням какво ми липсва, така че да мога да му се насладя максимално после. Ние сме добре, любов. Има толкова много хора, които бленуват за нашата приказка за малкото ни кралство. Меланхолия е толкова устаряла дума. Ще се наложи да те помоля да не я използваш пак. Какво обаче имаш предвид под това, че има хора, които са по-зле и от нас? И има хора, които биха били с удоволствие на наше място? Отвори очите си, моля те. Тези неща не са свързани. Това, че аз съм депресирана в момента, не е само следствие на това, което ти казах. Имам си мои си тревоги. Няма да можеш да ги разбереш, колкото и да повтаряш, че можем да говорим за всичко. Моето състояние е на перманентна тъга. Каквото и да правя, все накрая се озовавам на това място. Просто съм си тъжен човек. Изпепеляващата любов с теб ми беше помогнала да забравя някои от нестихващите си мъки, но особено по това време на годината, особено нощем си се връщат. И нито ти, нито аз сме способни да направим нещо по въпроса. Не го мисли, да отмине. Кажи ми сега по-скоро, какво предлагаш като решение на проблема, който констатирах? Остави за малко това, то наистина не е най-важното нещо. Казах ти отдавна, ще го повторя пак, защото очевидно не си ме разбрала. Или си забравила, че си ме разбрала. Нормално е мислещия човек да бъде тъжен. Аз също съм меланхоличен в дадени моменти и нощи. Но това, което ме фрустрира отвъд зоната, в която мога да запазя спокойствие, е това, че ти смяташ, че аз няма да те подкрепя и няма да дам всичко, което мога и още толкова много, за да обсъдя проблемите ти с теб. Това е първото нещо, което ти обещах, че винаги ще правя. Аз съм тук за теб във всеки миг, в който решиш, че ти трябвам дори за съвсем мъничко. А сега явно има някакви неща, които тормозят красивата ти буреносна душица много. Чуй ме добре, съкровище. Запомни изключително дословно това, което ще ти кажа сега. Моля те. Колкото повече мислим, толкова повече си даваме сметка за това как светът не е хубав и не е честен и не е лесен. Жертваме ежедневно елементи от самите себе си, за да постигнем малките и големите цели, които си поставяме. Меланхолията е това, което борбата с живота носи. Истинското щастие е непостижимо, защото това, което в очите на този, който просто го иска, изглежда като рая, коста преминаване през ада на онзи, който отива и си го взема. Аз и ти носим маските си дори един пред друг. Слагаме катове, кожа и лица пред тези, с които работим и общуваме. Обличаме костюмите, с които искаме да бъдем видяни и всичко това натежава с времето. Няма нищо по-естествено на този свят от това понякога да се чувстваш тъжна. Но всеки от нас е длъжен за самия себе си да направи така, че винаги да бъде по-силен от нещата, които идват към нас. Ти винаги твърдиш, че си силна, постоянно го повтаряш. Аз не искам да бъдеш такава пред мен, искам да ми помогнеш да ти помогна в тези моменти, в които си мислиш, че няма как да го направя. Искам да бъда до теб и да се преживея твоята мъка, защото само така истински ще мога да те разбера. Аз също страдам по моите си начини и също правя така, че да не разбираш. Но когато най-малко очакваш, оплитам тези тревоги в безкрайните ни вълшебни разговори и получавам това, от което имам нужда без дори да разбереш, че си ми го дала. Това, че се намираш в такова състояние обаче, е безкрайно показателно за мен, че криеш нещо. Нямам идея какво, но искам да разчиташ, че никога няма да те накажа за това, че си ми казала истината. Никога няма да ти попреча да поправиш грешка. Винаги ще ти подам ръка, стига да я поискаш. Ти си моята кралица и винаги ще се отнасям с теб като с такава най-високо поставена кралска особа. Може понякога да съм по-груп в игрите ни, да прекалявам с думите си в дадени моменти, но извън всичко това ти трябва да знаеш, че няма по-хубаво лекарство за меланхолията от това да имаш човек като мен до себе си, който искрено е готов да ти подаде ръка. Без уловки, без проблеми, без негативна емоция. Твой съм, не се страхувай, не го забравяй, не му позволявай да излезе от главата ти в нито един момент. И не мисли повече за дума ни. Утре ще ти предложа най-добрите варианти, за които се сещам. Напълно сигурен съм, че няма да ни коста прекалено много да решим този тривиален и напълно попървим казус. Буря мълчеше. Тя много добре знаеше, че това, което нейният крал и казва, е съвсем вярно. Той нямаше как да подозира обаче какво всъщност се случваше в нейната глава през последните седмици. Буря нямаше как да го сподели. Щеше да го износи в себе си до момента, в който меланхолията щеше да я надвие. Тъмните мисли в съзнанието й започваха да хвърлят сянката си върху хубавите моменти, които доминираха времето, което беше прекарало с краля. Тякаш бавна амнезия се вливаше в нея от пространството, което я заобикаляше. Без значение къде се намираше в дадения момент. Тя знаеше, че краля знае, че нещо не е наред. Нито един от двамата обаче не съзнаваше, че точно този конкретен момент, в който Буря не се всуша в думите на своето момче, бе мигът, който тя престана да бъде неговото момиче. Двамата се прибраха в тесния си дом и както всяка друга вечер се прегърнаха силно в леглото си. Всеки от тях мислеше, че другия е заспал, но беше толкова далеч от истината, че не можеше дори да започне да си го представя. Искам само да ви напомня, че всички изображения, с които тази прекрасна история е иллюстрирана, са генерирани на MidJourney. Journey. С Сачона скоро наскоро направихме един проект, казва се да при Destinations. Съкнете най-горния линк в описанието, за да посетите сайта, където само срещу пете врака можете да си изберете и да си генерирате посредством нас и нашите умения такова изображение. А сега, приятно гледане на следващия епизод.